Сега, формирането на обществено мнение е доста важна част от нашето ежедневие. Реално самата държава, заедно с политическите партии, се опитват да формират в нас общественото мнение, че държавата може да бъде в три разделни части. Това е изпълнителна, законодателна и съдебна власт. Като всяка една от властите прехвърга функциите си върху другите власти и непрекъснато получаваме извинения, че съседната власт не си е свършила работата. Реално властта, която е днес в момента, това е олигархичен модел и е превзета държава. Всички ние, като общност, реално сме се събрали в тази държава, наречен социум, за да живеем по-добре, да имаме по-справедливи, по-правилни и по-добри закони. И тези закони да ги изпълняваме всичките, но не само да ги изпълняваме да са някакви спуснати от никъде закони, а просто трябва да бъдат прилагани, да бъдат такива, които да ни подпомагат нашия живот. Тоест закона, който и да е закон, прилагането на закона и съдебните решения трябва да помагат на обществото и на гражданите. А ние в момента сме се справили срещу една държава, която нищо не прави. Реално тя ни усъкътява. Ако имаме възможност да правим нещо или да се развиваме в някаква посока, тя го съсипва. Социума и държавата, тази общност, която ние сме създали в държавата, трябва да ни насърчава за повече раждаемост, трябва да насърчава нашата културна идентичност, трябва да насърчава нашите добри практики и добри страни. Всички слаби страни да ги работи и да ги развива, да стават по-успешни. Реално държавата е нещо, което сме ние, но то отдавна ни е откраднато и ние всъщност не представляваме от много години държавата. Непрекъснато се опитват да внушат на обществото и да създадат погрешно обществено мнение и те са го формирали в много от хората, с които разговарям, че държавата това сме ние и ние, ако искаме да имаме по-хубава държава, ние трябва да се стегнем. Не, държавата в момента е превзета, защото институциите всичките изпълняват поръчки. МВР, на всички ни е ясно, че е на Пеевски. Даяджиите ги видяхме с концерта онзи ден. Така работят Държавна агенция за закрила на детето, така работят инспекцията по храните, така работи всичко, което на нас ни е потребно. В края на краищата, ето, в Видин са родени за 2024 година 303 деца. В Габрово 458, в Силистра 260, в Смолян 292 деца. Тоест ние като държава, по-скоро като народ, тя държавата ще си остане да си функционира, дори да има и 5000 население. В края на краищата ние като народ изчезваме. Нашата идентичност, нашите разбирания, вярвания, нашите традиции се стопяват все по-малко. Да, факт е, че имаме огромен проблем с нашата държава. Хората в нашата държава не вярват на самата държава, не вярват на институциите и не вярваме, че нещо ще се промени за по-добро. Не вярваме в избирателната система, не вярваме в нищо. Време е да променим общественото си положение и обществените нагласи, като започнем да изискваме и да избираме хора, които да ни вършат работа. В крайна сметка ние ще имаме само един ден за право на избор. Моля ви, направете всичко възможно този ден да е по-смислен за всички нас. Това е.